Volkswagen Up. Най-малкият Volkswagen. В България през последните години Up се възприема като работен автомобил за малък бизнес, удобен най-вече за разнос и доставки. А това е толкова несправедливо. Новият Up дойде богат на емоции. Move Up, High Up, Turbo Up, Beats Up, Cross Up и Up, Eco Up, Cargo Up. 8 уникални модификации за всеки личен вкус. Новият Up се нуждаеше да достигне до истинските хора от поколенията Y и Z. Да ги убеди, че е Soul 2017 и е техният тренди персонализиран градски автомобил. И ето как стана всичко. Новият Volkswagen Up се превърна в нова икона за онези, които живеят за мига, които живеят за споделянето, за 3-секундното Snapchat съобщение за вдигнатия палец. Up се появи по техните любими места през музиката, модата, киното, книгите, празниците, спорта и през хората, които следват в социалните мрежи. Поп-ъп културата е нагребена на вълната и ние се възползвахме. Поп-ъп партитата, най-кул партита в града. Чакай! Кой каза поп-ъп събития? Всеки може да направи поп-ъп събитие. Само един модел може да притежава името на формата. И поп-ъп историите заваляха. Направихме 6 поп-ъп събития за 6 различни вида ъп с 6 контент видеа и за 6 различни аудитории. Какво по поп-ъп от Snapchat? Направихме и първата рекламна кампания там. Набрахме последователи, които ни пращаха ефимерни съобщения, а ние им пускахме парчета от поп-ъп историите и послания от инфлуенсърите на всяко събитие. Up беше най-малкият фризьорски салон с популярния стилист Гого, който гримира косите на желаещите момичета в столичен мол директно в колата. Беше също най-малкото автокино, където двойка късметли тестваха колата и гледаха един от най-популярните за сезона български филми «Маймуна» на Шошо. След това се превърна в най-малкото рали за една кола, с пилота Васил Жеков и дрифти с над 30 малки лоши момчета на борда на Turbo Up, неочакван за класа си адреналинов модел. В разгара на най-тежката зима на века, 100% електрическия E-Up се превърна в улична библиотека с книгите на бестселъра Никола Крумов. Up беше и най-малкият DJ пулт за поп-ъп Dio Life и фалшименто за един различен, брутален поп-ъп празник на любовта, защото в бар Петък всяка нощ е Свети Валентин. Бяло-червеният Up направи и поп-ъп работилница за мартеници на 1 март в Бизнес парк София. Има ли някой, който още да не знае за Volkswagen Up?